Здравейте, приятели! Днес ще кажа двойно оцеляване с един мой приятел. Първия клип се бъгна и за това ще продължим от там, откъдето сме стигнали. Да. Покажи им горе-долу докъде. Ние тък му влязохме в сървъра и си направихме каменни инструменти. Да, и тук до някаква дупка от начало. Тук си направихме После ще се развием още повече. Да, тук си направихме спалня. Дет няма врати още. И тъй. Сега... Ко правиш, кумфо? Аз купая, ти там декорирай. Добре, той купая, аз сега ще правя врати. И... да. Наслаждавайте се на клипа. Да. Ако клипа ви хареса, харесайте и там се абонирайте. Друго, не знам. Я приема, че не съм седнал. Ето го кунг-фу. Диего. Сега... А все пак ще ходя за храна, защото не успя да намеря, сходих за роди. Намерих. Добре, аз и сега отивам за... ще търся вълна и там ще за храната им. Ти там оправи къщата, ще търся храна. Хубе. То ни дърво няма, ще търся дърво. Добре. Тук има някакъв крипър. Изчни гръмна до дърветата. Нищо не гръмна, само ми пиш. Да, бе. Има такъв огън. В описанието ще ви дам IP-то на сървъра, ако искате играйте. Може да намерите, като сме вътре. Да. То тук май няма животни, бе. Как гледам. И много лагва обаче. Аз събрах храна. Колко? Събрах и вълна тук. 5 вълна събрах. Колко? 5 ли? Да, 5 вълна. Добре. Аз пък нищо не намерих. Отивай за дърво. Събирай. Добре, чакай сам да си направя така брадва и уча. Има ли разлика какво дърво? Ами, без бяло, защото не напиш. Без? Бяло дърво, без бреза. Добре. Тук има една нова бреза. Доста храна събрах. Добре. Аз виждам някаква светлина, сега ще отида към светлината, да знаеш. Добре, защото има хом и е отворено. Мисля, че няма рез. И вътре има един скелет. Дето ма би. Браво. Убил. Пак стана нужда. Преверяй се, ако искаш. Да. Изчакай, само тук намерих някакви неща, само да ги вземам. Намерих железни решетки. Да взема ли печката, бе? Какво искаш? Взех я. Аз се прибрах. Направи още едно легло. Добре.
Ама аз нямам дърва и тя дърва. Ти двама напрети. Добре. И то сервер, между другото, е много як. Да, ама то с Fireboy ми дари някаква работа. Ти даде Дари ми диамантни неща, ама да ги хвърля или да ти ги дам? Не, ще ги хвърля, не ми влияят. Ама какво ти даде той? Диамантен сет. Аз не искам да такова. Защо железни решетки слагаш, бе? Ти вечерта да не би да искаш да го правя аз. Да видиш. Аз ще направя врати. Но пет им беше. Там събрали дърво? Аз да, имам само 4. Добре. Я направи... Чакай, аз ще направя. Ще ти направя да ме направи. Ще да ти кажеш да ме направиш една лопата. Дай малко дърво. Мерси. Аз ще трябва за още. Ще е много малко. Добре. После, нали... Ари, искаш ли другия епизод? Като почваме да търсим там някакви неща. Какви неща? Някакви... съкровищата ми. Руди? Да. Еми хубаво. Тоест, клип ще е малко къс, малко по-къс от другите. Ако ви хареса, кажете, там пишете в описанието и ще правим по-да клипове. Да. Аз ще взема кабелста малко, за да направя отвънка на късата. Добре. За мога да ме би крипъра, човек. На колко сърцето сте? На сърце и половина. Аз един път, като паднах с Diamond бронито и като паднах от мега високо място, ме остави на толкова. Дай ме само на половин сърце. И се стреснах много яко. Но малко дърво имаме. Моля? Но малко дърво имаме. Ама ако искаш събери бяло, не ми е проблем, ама както ти кажеш. Това някой зомби ме убива. Мисля, че някой зомби идва да ме би. По-важно е да оправя къщата, спомня. Ето е телефон.
да видиш дали ще ти хареса. Дали ти хареса, не? Чакай. Ида. Моля? Да. Да, яко. Тук още една врата. Да, си и сега ще направим. Това е станало яко. С честите. Аз бях гипал още една печка и сега ще я сложа. Какво ще я да правя сега? На врата. И печката. Да, сложих печката. Нали в другите епизоди ще правим така. Какво ще е? Май? Абе, ферма. Да, естествено. Какво? Кабелстон ли ще слагаш? Кабелстон ли ще слагаш? Да, по-добре отколкото Добре. камък. Той двете са камък, ама едната е калдера. Аз мисля след малко да спрем клипа. Добре. Тук зомбите ли май много крещят? Я умрете. Къде са, бе? Аз да трепа. О, едното ми пусна айрон. Айрон ли? Ето тук ще направим фермата, защото има вода. Къде ще направим? Ето тук, точно до хома, нали има Да. вода. Супер ще стане. Ой, О, фак. Не, внимай. Внимай, не дей. Добре, че има такъв да, проблем. той има рез. Иначе рибка ще... Нали? Между другото във Фейсбук видях, че пишеше, че дядото на Кристиано Роналдо е починал. Риб. Майко! Умря. Умря, бе. Да, ама се взех кайтените. Аз съм Да, зад тебе. видях. И как умря? От крипър. Право, знаеш. Пръкнах на супер О, далеч. тук и внимай, има магиосничка, но не стъпите. Уич? Убили го? Да, убили Не, я. даде ли ти нещо? Не. Не. Да, аз взех така барут. Бро. То ако искаш да спрем припашат, само Добре. да... После ще правя. Довиждане, приятели, ако ви харесал клипа, се абонирайте и там пишете и да. Харесайте и Добре. Ай, чао.